И така, уважаеми зрители, увеличаване на делата шамари срещу медии и журналисти в България. Казах ви преди рекламата, че с тази тема ще се захванем заедно с адвокат Александър Кашъмов. Докладът е на Amnesty International, чието данни и изводи на практика използвах за анонса на темата. Здравейте, адвокат Кашъмов. Здравейте. Радвам се да ви видя. Добре дошли. И аз също. Добре заварил. С вас периодично се захващаме с този въпрос. Първо, вие имате лично отношение от гледна точка на експертизата ви, която давате, за да се изработи и национално законодателство, за което също ще ви попитам, защото го няма никъде в момента, нито в Народно събрание. Валят оставки, политическа нестабилност и какви ли не други щуроти, извинявам се за изказа, обаче очевидно и не се бутат нещата по този законопроект. Същевременно, вие сте един от хората, които вероятно давате своята консултация, когато медии са засегнати от такива дела шамари, с такива безбожни искове. Разбира се, то всъщност от доклада, който миналата година нашите партньори, Антикорупционния фонд, направиха за делата шамари, се оказа, че 70-80% от делата от последните 20 години аз лично съм защитавал журналистите и медиите. И разбира се, програма Достъп до информация винаги е 20 няколко години е стояла на тези позиции. Тук важното е да кажем първо, че говорим за два доклада. Единия на Amnesty International, който е, нали, с давност вчера онзи ден, и другия на Държавния департамент, който също излезе за човешките права и който също има една пространна глава за свободата на словото и на медиите. Какви са изводите? Ако може вие да ги разкажете. Ами изводите, това, много кратко казано са, че слаб делата шамари са много сериозен и увеличаващ се натиск върху журналистите. Това, което се казва и в двата доклада е, че малкото независими гласове са атакувани сериозно чрез правни средства. В този контекст така е относително незначително позитивното изменение от миналата година на наказателния кодекс, което обаче сме говорили тук и във вашето студио, че беше частично, за съжаление, не реши напълно проблема с наказателната обида и клевета. Посочени са специално дела като делото на застрахователната компания Лефин срещу Медиапул, което сме коментирали тук за 1 милион лева, което, за съжаление, продължава въпреки пълната победа на първа инстанция. Продължава. Дружеството не се отказва, продължава на втора инстанция. В тази връзка е много важно да припомня, че предстои тълкователно дело на двата върховни съда, Върховния касационен и Върховния административен съд, по дело номер 1 от миналата година, по въпроса дали компаниите, юридическите лица, а и държавните институции, и те са юридически лица, могат да претендират вреди от публикации, неимуществени вреди обаче. Не така наречените материални вреди, а неимуществените вреди, които обикновено хората претендират, защото те се обиждат, нараняват. Но обаче как може една фикция, каквато е една търговска корпорация, да се почувства унизена, оскърбена и така нататък? Това за мен е въпрос. Посочени са и други казуси. В България има една поредица случаи. Тук са описани като 6 случая в доклада на Amnesty и този на Държавния департамент, но реално има и други. Това са дела на групата около Златния гьол. Това са редица физически лица, самата фирма Евролаб 2011. И те водят дела срещу отделните журналисти от Бърт, журналист от Бивол и Капитал. Така че пъстра е картината. Добре, както... какво повече ни трябва? Извинявайте, че ви прекъсвам, но слушам и си мисля, какво още ни трябва, за да си дадем сметка, че може би имаме необходимостта от адекватно законодателство. Дори да не е изцяло нова законодателна рамка, да има някаква промяна, някакви промени. Подготвяхте в работна група с бившият министър на правосъдието Атанас Славов един такъв законопроект. Какво стана с него? Или в момента, в който всичко приключи и влязохме в нова политическа ситуация, в нов политически епизод? Веднага ще отговоря. Знаете, че аз съм член и на работната група, която работеше по текстовете, и на съвета по върховенството на правото, който е съпредседателстван от министра на правосъдието. Вижте, добрите международни новини на европейско ниво от този месец, приемането на съвета, на препоръка на съвета на Европа и самата директива за антислаб делата в Европейския съюз и обнародването и в официалния вестник. В този момент аз очаквах, че така
разработения точно по времето на министър Славов проект за изменение на Гражданско процесуалния кодекс, който ще даде бърза писта за гледане на тези дела, ранна възможност за прекратяване, неща, които са изключително необходими и за които аз искам много дебело да подчертая, че в България имаше съгласие на ниво ръководство на Министерство на правосъдието, защото предишният министър Крум Зарков и министър Атанас Славов, въпреки че са от различни политически спектри на политическия живот, по този цивилизационен път бяха изключително единодушни и това е един от малкото примери за това как политиците трябва да работят в тази страна. Сега обаче в понеделник имахме заседание на разширената работна група към съвета по върховенство на правото и в последния момент видяхме, че от екипа на Министерството помолиха да отпадне темата за изменението и допълнението на Гражданско-процесуалния кодекс, тъй като още не са приключени всички работи и е хубаво всички изменения в Гражданско-процесуалния кодекс по линия на тази директива да влязат заедно. Сега, от една страна... Има ли резонни ли ви се струват тези мотиви или ви намирисва на законопроект на трупчета? Вижте, трудно ми е да преценя на този етап. Аз от една страна вярвам в добросъвестността на експертите на Министерството, защото това са изключително високо квалифицирани експерти, които обаче, за съжаление, аз през годините съм виждал как са били мачкани от някои министри в периода 2017-2021 година, когато част от тези добри промени не видяха бял свят. От една страна има някакъв резон да бъдат прегледани още веднъж, събрани всичките промени. От друга страна, много ми се иска да вярвам, че това не означава слагане на проекта на трупчета, защото ние виждаме, че идва едно ново политическо ръководство, което от една страна говорим за, макар и служебно правителство близко до ГЕРБ, политическа партия ГЕРБ, за съжаление, през тези години се въвлече в неприятелско отношение към свободата на словото и свободата на медиите. И могат да бъдат цитирани редица случаи за това. На следващо място говорим за един министър, който дойде изпод крилото на дясна ръка на изпълняващия функциите главен прокурор, господин Сарафов, който също е намесен, като има в редица критични публикации и има едно широко разпространено съмнение в неговата любов към свободата на словото. Така че всичко това поставя много големи въпросителни. Ние днес след обед ще ги обсъждаме и с представители на Европейската комисия, включително в състава на Министерството. Така че нека все пак да се надяваме на позитивно развитие, но и да внимаваме и да бдим. Благодаря ви, адвокат Кашъмов, за този разговор. Разговор с продължение, защото темата не е приключена в никакъв случай. Държим връзка с вас. Ще научим и какви са така мненията на Европейската комисия, щом днес имате такава среща. Не подозирах преди разговора, но очевидно ще има какво ще да си разкажем. Да. Благодаря ви още веднъж. Сега, уважаеми зрители, гледам, че 11:57 точно и тук слагаме финала на днешното издание на Твоя ден. Утре обаче е петък. Слагаме усмивките и в 9 часа ви очаквам да бъдем заедно. Хубав ден! We'll be right back.